Здравейте на всички, което това видео. Днес ще ви покажа пакулатията след пълна реставрация и в новия ремонт. Всичко е сменено. Виждате, излокирана е наново. Грамофона. Шкурено на чисто дърво и прелакирано. Виждате. И поне сега е сменено всичко. Искам да ви демонстрирам чрез компютъра. Тук е нали си мъжа, как работи. Той съм изменил всички кондензатори и електролити. На две лампи, защото бяха изгоряли, да. И това е общо заето. Всичко си оригинално, иначе друго. Също ето тук отдолу. Не съм пипал нищо. Т.е. отдолу съм пипал само. И я пусна да загрява вечер. Докато загрява някъде около 1-2 минути. В момента ще я намаля, защото е силна. Много не я пускам силно. Окото светне и то. Това са за ниски. Тук има високи честоти. И това е. За да слушате от телефона, трябва да натиснете тук за грамофона това. В момента на къде бълния нож от тия тестото ли ще хване някакви станции. И я ще взето това. Тук е магнитна антена. Да се включи компютъра. Ако сме, той ще върнчи вече. Грамофон не работи. Също и на скалата съм и сменил всичките кручки. После си не мислих да ги пребуди, съм и тях в бял, но реших да остане автентично. Ето. Всеки момент трябва да трогне. Посещавате всички клубове на Пулс без договор и ограничения. Пулс Фитнес. Мебели Идея влиза в твоя дом. Температурите се качват, а цените падат. Отваряме Мебели Идея. Магазин Лабиринт. Отворене и Идея Младост. Свири доста силно. И ще ви зарадваме с нови отстъпки. Всички налични спални комплекти и тапицирани легла минус 10%. Промоцията важи от самия реставрирам. А всички мебели може да поръчите с минус 15% от 10 май до 10 юни. Промоциите не се комбинират с други видове промоции и отстъпки. Мисля, че това е. Елате в Пулс Фитнес само за 49 лева на месец.